Не сме забравили какво вие и община Тунджа сте направили за нас. С тези думи хората от пенсионерски клуб Надежда, село Кокорево, посрещнаха кметът на общината Георги Георгиев на 20-тият рожден ден на клуба и благодариха, че е уважил поканата им заедно да вкусят от празничната торта. И друг път съм казвал, че по-голямата част от нашето население, въпреки че последните години се подмладихме значително, и се увеличихме населението с около 5000, но по-голямата част от нашето население все още е на пенсионна и надпенсионна възраст. И за нас като общинско ръководство винаги е било един от най-важните приоритети да сме полезни на тази по-голяма част от нашите граждани. Като отплата за вашия труд, за вашия живот, заради онова, което сте построили и дали на общината ни, на държавата ни, на обществото ни. С целия съзнателен живот. Затова и не сме скъпили нищо тогава, когато трябва да се подготвят помещения, да се оборудват, да имате всичко необходимо, така че нищо да не ви липсва тогава, когато общувате помежду си и тогава, когато изкарвате приятно вашето време в нашите клубове. Председателят на пенсионерският клуб представи животът на клуба от А до Я. Човек неволно се връща назад във времето. И вече 20 години, както сега тази вечер честваме, така или иначе страниците на историята започват да пожълтяват. Но въпреки всичко, спомените от началото на създаването на този клуб до днешни дни, а все още така остава в паметта на всички. И аз в книгата си много добре съм описал АТО и сега в момента си на ЯТО. През този целият период от време сте минали през редица такива препятствия, бих казал, защото първата сбирка, която беше, беше в пак на това место, само че вратите бяха разбити, тук нямаше нищо по пода, всичко беше в една анархия. И това беше фактически 2003 година, впрочем 2000-та година, след 99-та година, там втория мандат, тогава идеята така се породи от страна на кметския съвет и събрахме тези няколко човека, организира се и оттам клуба трябваше да бъде избрано име и да бъде избран и председател. За първи председател на пенсионерски клуб Надежда, с изключително удовлетворение го казвам, е госпожа Руска Димитрова. Тя трябва да ви кажа с нейната енергия, която все още съществува и до сега, с нейното настояване, с нейното така или иначе действие, което правеше, така направи, че се създаде основата на това, на този клуб. Над 30 жители от тунджанското село Кокорево часове наред се веселиха в своята клубна къща. Място за споделяне на радости и тревоги. Това е подарък от Народно читалище Веделина 1928, голяма караоке колона. Да се озвучават тук и да се пее на микрофона от всички, които желаят. И също искам да прочета поздравителния адрес. Уважаеми дами и господа от пенсионерски клуб Надежда село Кокорево, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя по повод вашия 20-ти рожден ден. Ние, вашето достойно бъдеще, имаме щастието да черпим от вашите опит и мъдрост, като от извор, който никога не пресъхва. Благодаря ви за помощта и силите, които ни давате за това, че посвещавате живота си да изпълвате със съдържание сивотата на ежедневието. При вас откриваме топлината и подкрепата,
които са ни необходими, за да продължим да се борим с предизвикателствата на времето. Изказвам уважението си към усилията, които полагате, за да възпитавате следващите поколения в любов към българските традиции и култура. Я барве, барве, я побарвява, че са ти души дарта са. Още един път искам да ви поздравя за това, че поддържате тази хубава традиция на клубен живот тук в Кокорево, най-голямото населено място на община Тунджа. Надявам се, че виждате и промените, които се случват в нашите села, като подобряване на инфраструктура, на улична мрежа и на всички други неща, които аз мога да ги изреждам безкрай и за всяко село, защото аз съм кмет на 44 села и сами можете да се представите за какво става въпрос като обем работа и като отношение и внимание към всичките 25 000 души, които в момента живеят в нашата община.